mama, I made it to Forbes. Какво става, хора? Аз съм Джани Стилов и днешното видео е спонсорирано от MotoMall. Днес ми изпратиха една пратка, която ще направя анбоксинг. Вътре би трябвало да има един ключодържател на Акрапович и една лепенка, термолепенка за азбух. Преди това да кажа какво е MotoMall. MotoMall имат профил в OLX и също личен техен сайт и страница във Facebook. И MotoMall общо продава всякакви неща за мотори, части, екипировки, каски, ръкавици, лепенки, ключодържатели, всичко каквото се сетите. Ще оставя линк долу в описанието за абсолютно всичко. Моля, влезте и разгледайте. Сега нека да отворим тази пратка и да видим какво има вътре в нея. Нещо в пратката е ето това нещо, по-точно то е в един плик и отваряме този голям плик и изкарваме нещата от него. Първото, което получавате с всяка една ваша доставка е ето този лист. Тук може да видите всичко. Благодарим за вашата покупка. Моля да следете редовно нашия сайт във Facebook, където има голямо изобилие от снимки, цени и размери на нашата налична стока. Ежедневно зареждаме и качваме нови артикули във Facebook сайта ни. Ще оставя линк долу в описанието. Място, от което пазарува цяла България. Телефонния номер виждате тук на човека. Всичко за моториста. Facebook, Тео Пенев, www.motomall.eu. Също ще оставя линк за OLX профила. Както виждате, Harley Davidson, Arai продават всякакви екипировки и такива неща. По-малко нещо, което ми изпратиха е ето това. Това е ключодържател на Акрапович. Понеже аз съм доста голям фен на Акра. И вижте колко е хубав този ключодържател на Акрапович. Представете си колко много добре ще изглежда на вашите ключове и колко хубав дизайн ще придаде към мотора ви, когато сложите ключа в мотора и го запалите. Това ще е наистина уникално, особено когато правя видеовлогове с мотора ми. И другото нещо, което е ето тази термолепенка. И защо исках тази термолепенка? Защото наскоро направихме видео как да се боядисвате правилно азбуха на мотора само за 11 лева. И ето това ще придаде много хубав дизайн на нашия азбух и след малко ще ви покажа как да го сложите правилно. Това е термолепенка, която издържа на високи температури и можете да си я залепите направо на азбуха и нито ще се разтопи, нито нищо. Искам да кажа, че тези букви са релефни, са доста хубави направени и отзаде е чрез 3M, мисля, че фолио, отлепяш и просто залепяш. И ето го нашия азбух, който го боядисахме в миналото видео. Ще оставя линк към това видео долу в описанието. И първото нещо, което трябва да направите, е хубаво да изчистите повърхността, където ще лепите лепенката по-точно. С тази лепенка може да придадете, както виждате, доста голям ефект и стои доста красиво и ефикасно, че имате оригинален азбух на Акрапович. Ето така само отлепяте и гледате да е право. Ето така. Примерно. И натискате и залепяте. Това е наистина уникална лепенка. И другото, което има едно предпазно като фолио, което трябва да се отлепи отпред. Ето аз в момента го отлепям. И вижте колко добре ще изглежда тази лепенка за азбух. Сложих и ключодържателя и вижте колко добре изглеждат и двете неща. Това е наистина направо уникално. Вижте само като ги оставите на масата колко добре изглеждат, пък камо ли когато ги сложите и на мотора. Сега искам да ви направя един малък монтаж. Това ми е любимата част. И отново благодаря на MotoMall. Ще оставя линк в описанието за всичките Facebook страници, за магазина им, телефонния им номер и цялата информация. Моля, влезте и разгледайте техните продукти. Наистина са уникални и качествени. Няма да съжалявате. Аз съм Джани Стилов. Чао, чао! Fight back.